Самурай Дидейшън знаел, че мирът не се печели лесно. Въпреки това той е бил готов да се бие за него. Дидейшън, очаквахте. Имаш ли да ми казваш нещо за мръсните чинии? Мъжете не са създадени за да мият чинии. Добре, аз ще ги измия. На пръв поглед, Самурай Дидейшън спечелил битката, но истината е, че победата принадлежи на този, който успее да победи във войната. Дидейшън, малко отрасках коня. Илиша, веднага се обади на каското! Жените не са създадени да ремонтират коне. Ебаваш ли се с мен? Може и да се ебавам. Тогава ти трябва урок. Я! И бога си! Самураят бързо разбрал, че мир не се печели с война. Мир се печели с компромиси. Ще ги миеш ли? Ще ти купя миялна. Става.